Така, здравейте, ние сме в епизод 1 на Hot with Beat. Сега ще играем на коя писта. Коя папка да играя? Има много папки, много коля. Чай е така. Ще пробвам се отключа една писта, защото кога се мъча. Някой ги няма от това втората папка и от четвъртата книжка. Някакъв така и. Батва там не е писта. Не, това на състезание искам. Да се навърна някакво състезание, а тук няма много отключен писач. Ето към може да реагираме. Ой, да, ще е гуцам. Там е трудно обаче. Така, коя кола се избера? Много ще започна от къде ви ги покажа. Така. Започват от тази. Тази. И да, имам нататък идея. Кое да играем? Някоя друга. Така. Ще игра с някои от тези деца ми се отключвам. Аре, та черепската му мъки в мене. О, сега започвам ще ги къртя. Ма няма нищо, ако не съм следен. Май това не е възможно. Или третия. И това на броя ли е било? Маска на състезание. Как съм се объркал, аз съм се пускал по колата ноч. Е, мне ме интересува. Паш бил. Аре, един гръмно. Нитро. Нитро. Виж, но тук ще... Зелко. Пускай. Това ще взема на хората работите. Ще взема се оранжевото кръгче. Оранжевото кръгче не дава супер... По-точно синото кръгче дава супер работи. А пък оранжевото дава обикновени. Това е тука на пистата. Пускай. Бомбички. Три бомби пуснах на пистата, някой се гърне там. Абе и тука някой ще спука гумите на тия коли с труба. Сега ще мина отгоре по дъската. Пак не труда, сам не труда я взимам. Ай, па това също. Так, колата отключва лесно. Вей. Майко, колко са тук. Бомбите ми са ми били тук някой. Някой не се кръмнал, не това е гадно. Обаче играйки много раз. Вы! Че ж мога стигнат? Да в мене са точно колете. Виждам по картата. Това съм кърши сам го взимам и си едно и също нещо ми се пада. Ние сме 4 коли останали. Я се отъркалях от дръвчик със селя. Чай да ги еволюирам тия парашути. Да станат утре парашути. Как
сейчас лепно став стена тук. Там по дървени стени, цапни стени. А, на две кули останахме. Сега знае, че ще спечеля вече. Много е напред. И пак настигам. Скъпам, че ти ме настига кула. Масло да личам. Вече съм печела на гумички, някак да ми дадат, имам 382. Ето. Така. Трябва ми още една начин. И не мога да взема още една кокоса от това. Сега още едно... Така. Така, това беше края на клипа. Дано да ви е харесал. Довиждане.